Kukuha tati ma. Ami mesu biku spiku. Nee! Что? Ну коты, как же принесу его, как? Вот так, вот так. Ну тут чингай. Чингай. Ето го. Кажи му. Кажи аз съм му. Ето го. Хайде ба. Кажи мука. Хайде. Ето го. Кажи мука. Моля, Боже. Кажи мука. Кажи мука. Кристофър Робин. Чакай, не си камерата. Чак, гати, кажи нещо. Кажи как си?